Сигналът за горяща постройка в двора на бившия тютюнев склад в центъра на Хасково е подаден около 19.30 часа с нощи. На място са изпратени 7 пожарни. Час по-късно е подаден сигнал за втори пожар в необитаема къща на по-малко от половин километър. Малко преди полунощ огнеборците отново трябва да гасят изоставена постройка пак в центъра на града. Имаше и изведени хора. В двете къщи съседните бяха много близко, включително и пристройки, и жилищните части, а тук основно се опасявахме за големия склад. Следа на пожарите тръгна като обиколка на града, което създаде малко паника в населението, но благодарение на работата наистина и действията, които предприехме, които бяха адекватни според ситуацията, блокирахме града, разделихме го на квадрати и беше наситен с полиция. За да помогнат при потушаването на огъня, на място пристигнаха огнеборци от Димитровград, Хармали и Любимец. Някои от хората, които живеят в къщи съседни на горящите, са били евакуирани. Те и горе бях. Горе? Горе. Мене като сенцем на горе. И кой те извади от къщата? Сина. Пламъците бяха почти до 6-7 етаж нагоре. На тези високи температури долу, където беше, и те искри, където хвъркаха нагоре. Изолация имаме на покрива, ние сме с керамиди. И двете необитавани къщи са били закупени от инвеститори, които са имали намерение да строят жилищни кооперации, разказват съседи. Проектите обаче не са били реализирани. Така постройките са се използвали от клошари и бездомници. Тук живее, идват цигани, двойки, цяла нощ, тук и мивере трябваше. Дода мивере, казваме, украдаха от двора, къде дърва от нашия блок. Изгориха всички прозорци. Днес на мястото на трите пожара бе извършен оглед. Според полицията те са умишлени. Двама души са задържани, един е на 33 години и е бил заснет на мястото. Няма данни да е с психически отклонения. Засякахме го лицето на територията на пожарите, и то не само на един, което известен е за нас, и насищането с полиция по целия град, защото целият наличен състав беше на вънка на пътя, го задържахме. В вонените с него беседи, той подробно изясни начина и как ги извършил. От прокуратурата съобщиха, че има данни за подозрения да е живял в две от подпалените постройки. Той е познат на органите на реда с различни прояви. Предстои да му се повдигне обвинение. Сега най-вероятно ще му бъде повдигнано работно обвинение, ако бъдат събрани доказателства по алинея 2, която е от 3 до 10 години, но ако бъде установено, че действително причинените вреди са значителни, обвинението там, което ще бъде предвиждано наказание от 5 до 15 години лишаване от свобода. Лицето е 8 пъти осъждано. Арестуван е и друг клошар на 45 години, но към момента няма данни да е съпричастен към палежите. Според органите на реда те са живеели заедно. От полицията отказаха да коментират мотивите, но допълниха, че няма връзка между собствениците на имотите и за момента не може да става въпрос за бизнес интереси. Разследват се обаче всички версии.